Господин Цветков, имаме наистина привилегията да стоим до българските евромонети, които вие ни показвате. Как преминава процеса по отсичането им? Процесът е вече в ход, дистрибуцията на тези монети. Разбира се, те започнаха веднага след взимането на решение за приемането ни в еврозоната. След това взимане на решение, разбира се, процесът е доста дълъг, докато стигне до трезорите на БНБ. Коя е най-трудоемката част от изработването на монетите? Това са мостри на монети, това е в крайната им фаза. Това е дълъг процес. Той започва веднага и незабавно след взимане на решение как да изглеждат тези монети. Техни изображения, елементи, гуртове. От 1 ноември започва дистрибуцията на евробанкноти и на евромонети. Наред с тези, така да кажа, евромонети и евробанкноти, които вече сме ги доставили и продължаваме да ги дистрибутираме към банките, ще доставяме и стартови комплекти, те наречени стартови комплекти с евромонети с българска национална страна, които ще ги пускаме в обращение. Тоест един такъв комплект монети ще може да си купи всеки българин от банковите офиси и пощенските станции. Те ще могат да купят и обръщам внимание. Те ще са, разбира се, различен брой. Мога да кажа, примерно от 1 евроцент ще бъдат 9 бройките, от това евроцента ще бъдат 7, след това ще бъдат 6 от 5 евроцента, от 10 ще бъдат 7, ще бъдат от 25 пак, от 50, тъй като е малко по-голям, като размер ще бъдат 4 бройки, а от двата най-голями номинала ще бъдат 1 и 2 бройки, но обръщам внимание, те ще бъдат в един пакет, тъй наречен стартови пакет, който ще бъде дистрибутиран и ще се продава от 1 декември. Но то няма да бъде в обращение, ще бъде в обращение от 1 януари 2026 година. Това ще бъде на обща номинална стойност 10 евро 23 цента, т.е. за 20 лева ще могат да бъдат купени този стартер кит или както ние го казваме стартови пакет. Също така такива стартови комплекти за юридически лица сме ги подготвили, те ще изглеждат по същия начин, само че 10 броя в по-голяма опаковка. Коя е монетата, на която пише "Боже, пази България"? На гурта, на която на гурта на 2 евро е написано "Боже, пази България".